почи го народа ни, тежко стоял, горчив му бил винаги хляба. Но се за свободна държава мечтал и тайно за битка се стягал. Се чудя откъде е да започна. Не мога да ти кажа дали думата е точна или сочна. Не е мани тази простотия. Живота в България е равен на помия. Да им го набия на всички политици долни. Ако си заминете, ще сме доволни. Но явно не, вашите мозъци са болни. Пред парламента стачка, колони ги колони. Но трябва ли? Да, трябва да го направя. Да говоря, защото народа се самозабравя. Всеки се заравя и живее ден за ден. Уж свърза двата края, но това е проблем. Вече питам се, дали ние сме нация. Това ли е същността на нашата демокрация? Каква конспирация? Но това е друго. За да се оправи, може би ни трябва чудо. България в чии ръце попадна. В ръцете на мафията и всичко се разпадна. Обичам страната си, но мразя държавата. По един среден за всички в управата. България в чии ръце попадна. В ръцете на мафията и всичко се разпадна. Обичам страната си, но мразя държавата. По един среден за всички в управата. Бойко Борисов лентата пак сряза. Аз живея като цвете във васа. Като гладна котка по тераса стоя, чакам и събирам омраза. Има една фраза: Господ е българин, но мисля, че тук е редно да си замълчим. Всеки ден се мре от глад, някой ще види ли? Всеки пита се, народа ще се вдигне ли? И отговорете ми, защо протести няма? Няма ли България си остава пълна драма? На къде отива този свят? Я се замислете, микрочипове в газа си ги наврете. Да ни контролират, това е недопустимо. Какво ще се случи? Е немислимо. Да ни направят роботи е целта. Казвам не, аз избирам да живея на ръба. България в чии ръце попадна. В ръцете на мафията и всичко се разпадна. Обичам страната си, но мразя държавата. По един среден за всички в управата. България в чии ръце попадна. В ръцете на мафията и всичко се разпадна. Обичам страната си, но мразя държавата. По един среден за всички в управата.